Здравейте, на 3 юни неделя. Вие сте с централната емисия новини на телевизия Европа. Слушани на частота 105,6 МГц Радио Европа. Новините сега. Аз съм Ангел Бончев. Точно в 18.30 започваме с акцентите. Златен медал и европейска титла за България на турнира по художествена гимнастика в Испания. НАТО започна мащабно военно учение в Полша до границата с Русия. В Панагюрище златното и сребърното съкровище за първи път на едно място. По какво се различават двете находки след малко в новините? Българският ансамбъл по художествена гимнастика спечели златен медал на 3 топки и 2 въжета на европейското първенство, което се провежда в испанския град Гуадалахара. На финала на композицията с 5 обръча грациите ни се класираха четвърти. Момичетата от националния ни ансамбъл успяха да зарадват цяла България с последното си изпълнение в финала с топки и въжета и завършиха участието си на Европейското първенство по художествена гимнастика в Гуадалахара с злато, след като изиграха отново много трудно съчетание и с леки грешки извоюваха титлата с 22,825 точки, като получиха 14,200 точки за трудност. За златните отличия се пребориха възпитаничките на Весела Димитрова и Михаела Маевска, състав Симона Дянкова, Елена Бинева, Мадлен Радуканова, Лаура Трац и Стефани Кирякова. Сребърното отличие извоюваха шампионките на 5 обръча от Италия, които също изиграха великолепно съчетание и заслужиха бронза с 22,350 точки. Страхотен пробив направи ансамбълът на Азербайджан, който успя да се пребори за третото място с 20,350 точки. На 5 обръча грациите ни завършиха четвърти. Българката Татяна Волужанина пък спечели сребърното отличие при девойките на финала на обръч. Така до момента България има общо 4 медала от континента. Менталното първенство. Златен на ансамбъла на топки и въжета, сребро на Татяна Волужанина на обръч днес и 2 бронзови отличия в многобоя при ансамблите и в отборната надпревара вчера. За първи път пълният комплект на Панагюрското сребърно съкровище ще бъде показан в историческия музей във Възрожденския град, така в рамките на една седмица от 5 до 11 юни. Двете находки прославили града, а именно Панагюрското златно и сребърно съкровище ще бъдат заедно на едно място, разказва Виктор Дремсизов. Излизам от специално изградената зала Трезор, където се намира Панагюрското златно съкровище, а тук на по-малко от 100 метра от залата Трезор ще бъде разположено и сребърното съкровище. За първи път двете съкровища са заедно на едно място, но подробностите в следващите минути. По повод 75 години от основаването на исторически музей Панагюрище, на едно място ще се съберат известното Панагюрско златно съкровище, но и не чак толкова популярното сребърно съкровище. Идеята на музейният екип е за една седмица ние да съберем и двете съкровища, защото би трябвало хората да разберат, че откриването на Панагюрското златно съкровище в землището на Панагюрище не е изолирано явление. Изложбата Сребърното съкровище от Панагюрище представя гробната находка от надгробна могила мрамор в близост до Панагюрище, което е открита през 1903 година. Първо е открита гробната находка от могила мрамор. И тя е интересна, защото представлява най-вероятно погребан знатен тракийски аристократ в зидан гроб. Голяма част от гробната находка и част от предметите от Панагюрското сребърно съкровище са специално реставрирани. Основната част от предметите, които реставрирахме специално за изложбата, са бронзови. До тук ние изравняваме слоя повърхностния и след това правим защита. При възстановяването самите предмети вече са загубили своята здравина и самия метал при археологическите обекти е с нарушена здравина. В сребърното съкровище освен от сребро, има и накити от бронз, керамика и злато. Те показват нагледно части от бита на траките. Това са предмети, които могат да бъдат разделени основно на най-общо на две големи групи. Съдове, бронзови, сребърни и керамични и апликации за конска амуниция.
В специално изградената зала Трезор оригиналът на Златното съкровище ще остане до 11 юни в Панагюрище. На прецизната изработка на Сребърното съкровище посетителите на историческият музей в града ще могат да се насладят до края на годината. Налагането на мита от Доналд Тръмп срещу Европейския съюз, Канада и Мексико ще доведе до още по-сериозна самоизолация на щатите и до сключването на съюзи, които доскоро изглеждаха трудно осъществими. Това мнение изрази в Европа сутрин бившия заместник-министър на външните работи Любомир Кючуков. Европейският съюз ще предприеме ответни мерки и ще защити интересите на фирмите, които ще пострадат от наложените мита върху алуминия и стомадата от страна на Доналд Тръмп, коментира решението на американския президент Любомир Кючуков, бивш заместник министър на външните работи. С тези мита промотира диалога между Европа и Китай. Напускане сделката с Иран, той също така създаде много условия за тясно сътрудничество между Русия, Европа и Китай. Тоест по всички, с преместването на посолството, то обедини целия ислямски и арабски свят срещу себе си, включително и основните си партньори в Близкия изток, Саудитска Арабия. Друг резултат от действията на Тръмп е започналото нормализиране на отношенията между Брюксел и Москва, допълни Любомир Кючуков. Част от този процес са посещенията на Ангела Меркел, Емануел Макрон и българските президенти премиер в Русия. Посещението на Радев... Визирате, да, е президент. Да, направи съответния политически, стратегически пробив, който да подскаже интерес от нормализиране на отношенията, говоря за двустранните отношения. Посещението на премиера даде това, което би могло от тук нататък да бъде конкретиката от гледна точка на проекти и сътрудничество, като основно в сферата на енергетиката. Според Кючуков, за момента по-осъществимо е рестартиране на проекта АЕЦ Белене, за което има както вътрешно съгласие, така и международен интерес. Промените в така наречения пакет за мобилност, предложени от френския президент Емануел Макрон, влизат за гласуване в Европейския парламент в понеделник. От бранша в редица страни, сред които и България, се опасява, че ако текстовете бъдат приети, ще се стигне до фалит на голяма част от превозвачите. Европейският парламент в Брюксел с решаващо гласуване в понеделник на промените в пакета за мобилност, предложени от Франция. Българското правителство и транспортният бранш са твърдо против част от текстовете, които задължават превозвачите да прекарват задължителната си седмична почивка на хотел, а не в кабините на камионите си, и да се прибират в родната си страна на всеки 3 седмици. Към момента, освен България, противници на идеите на Емануел Макрон са още няколко страни от Европейския съюз. Очаква се гласуването в Брюксел да бъде оспорвано, а съдбата на пакета за мобилност да бъде решена с минимална разлика. Вотът ще бъде решен буквално от един или двама колеги. Към момента най-големи притеснения за това как ще гласуват имаме италианците. Това турбулентно време в Италия по отношение на неспособността да сформират правителство пречи, тъй като те вероятно също не могат да координират позициите си в парламента. Новаков е категоричен, че ако пакетът за мобилност бъде прият в Европейския парламент, от България ще има ответна реакция, а своето недоволство срещу промените от транспортния бранш ще изразят още по време на гласуването с протест в Брюксел, в който ще участват и страни като Полша, Унгария и Румъния. Ако се случи така, че тези проблемни текстове минат през комисия, оттам насетне ще се опитаме да го блокираме в съвета или поне да го отложим толкова дълго време, че въобще да не попадне в мандата на тази комисия. Българският евродепутат все пак остава оптимист за вота, тъй като промените ще засегнат хиляди превозвачи от Европа. Под претекст да направим по-лека тяхната работа, всъщност да направим така, че няма да имат никаква работа. Аз считам, че въпреки всичко това опълчение ще успее и утре, в понеделник, българската позиция ще бъде изразена в Европейския парламент. Гласуването на пакета за мобилност започва в понеделник в 17 часа българско време. Съдбата на Западните Балкани ще бъде в фокуса на срещата на премиера Бойко Борисов с албанския му колега Еди Рама в понеделник. Министър-председателят е на еднодневна визита в Тирана. Специалните ни пратеници Ани Балджиян и Димитър Розов ще информират от албанската столица.
Премиерът Бойко Борисов ще вземе участие в срещата на процеса от Акаба по въпросите на екстремизма, миграцията и сигурността в региона и в Европа, която ще се проведе в Тирана в понеделник. На нея присъстват държавни и правителствени ръководители от Югоизточна Европа и Близкия изток, както и краля на Йордания Абдула II. Този път фокуса на срещата ще бъде Балканите. След това премиерът Борисов ще проведе среща и с албанския си колега Еди Рама. Във фокуса на разговорите ще бъде европейската перспектива пред Западните Балкани, Албания на пътя към Европа, както и инфраструктурните проекти, като коридор номер 8, който трябва да свързва Адриатическо с Черно море през Македония. Албания все още не е започнала преговори за еврочленство. През април тази година Европейската комисия препоръча на Тирана и Скопие да стартират преговори, за това и задачата пред Еди Рама да изведе страната до преговори с Европейския съюз не е лесна. Албания официално подаде молба за членство в Европейския съюз през 2009 година и получи статут на кандидат през 2014. Брюксел зададе няколко ключови изисквания, за да започнат преговорите. Реформа на публичната администрация и на съдебната система, борба срещу корупцията и организираната престъпност и подобряване на човешките права, включително защита на малцинствата и на правото на собственост. Макар и целта далеч да не е постигната, усилията дадоха резултат и през април Европейската комисия препоръча на страните членки да одобрят започването на преговори за членство с Албания. Като Брюксел отбеляза, че страна е постигнала напредък в подготовката си, но още много предстои да бъде свършено. Освен европейската перспектива, обект на разговорите в Тирана ще бъде и дигиталната свързаност между страните от региона. Премиерът Борисов ще вземе участие и в конференцията, посветена на борбата с насилствения екстремизъм. Последната среща на Борисов и Еди Рама беше в София преди срещата на върха Европейски съюз – Западни Балкани. За очакваните резултати от посещението на премиера Бойко Борисов в Албания ще научим сега от репортера ни Диана Тодорова и нейния събеседник. Диана, добър вечер. Здравей. Здравейте, мой събеседник е балканистът Боби Бобев. Здравейте. Добър ден. Защо тази среща по процеса Акаба се провежда за първи път в Тирана? Какво да очакваме от това при положение, че до момента се е провеждала само в Йордания? Поначало процеса Акаба е една инициатива на Йордания и по-конкретно на йорданския крал Абдула II, стартирала в 2015 година, която предвижда в своята идея поначало и в своето развитие в последствие, в продължение на няколко години, периодични срещи и обсъждания, международни обсъждания на живо трептущи проблеми, свързани с сигурността, като борбата с тероризма, борбата с религиозния екстремизъм и така нататък. Съвършено естествено, докато тези срещи ежегодно са се провеждали в Йордания, център на вниманието бил Близкия изток, тамошния регион. Сега е много интересно, защото за първи път процесът Акаба излиза не само от територията на Близкия изток, но навлиза и в Европа. Домакин на тази годишната среща е Албания, а имаме и тематично разширяване, очевидно, защото държавници, политици, експерти от различни страни, от двата региона, от Близкия изток и от Балканите, ще обсъждат тематично неща, свързани с нашия регион. Това показва едно задълбочаване на сътрудничество между двата региона, защото те са практически съседни, те взаимно се влияят и от тази гледна точка на мен ми се струва, че ходът е силен, ходът е разумен и може би ще даде добри резултати. Разбира се, похвала заслужава и Албания за това, че се нагърбила с домакинството на подобна проява. Какви конкретни резултати могат да се очакват? Можете ли да прогнозирате вие? Ще се дискутират, вероятно, допускам, защото няма предварително разгласяване на темите, предварително разгласяване на дневния ред. Единственото, което съм срещнал като информация, е, че се разглеждат темите на Балканите, но също така и теми от Близкия изток. Двата района са взаимно свързани. Знаем как си влияеха при драматичните събития в Близкия изток, които предизвикаха и бежанска вълна, и много проблеми на Балканите. Темите ще бъдат също. Но обхвата се разширява. Вероятно ще се търси единомислие и сътрудничество между представители на двата региона. Нещо, което по дълбокото ми обещание е разумно и може да даде добри резултати. А за нас, разбира се, освен това
че нашия премиер беше поканен да участва и прие тази любезна покана. Значение има и видимото доказателство за продължаващата активност на нашата страна във външнополитически план, с това, че пребиваването му в Албания ще бъде използвано и за двустранни срещи между двамата премиери Еди Рама и Бойко Борисов, за разговори по двустранното сътрудничество, също така по европейската перспектива за Западните Балкани, конкретно за това какво може да се помогне на Албания в процеса на нейната евроинтеграция и така нататък. Важни и значими теми. Реално това е поредната среща на двамата премиери. Какво ще означава тя според вас и до какви резултати пък тя ще доведе? Двамата премиери напоследък на няколко пъти се виждаха, включително за последен път по време на срещата на 17 май, срещата на върха Европейски съюз Западни Балкани. Така че те, след като са очертали перспективите за сътрудничество между двете страни, вече могат да говорят и в по-конкретни планове. Но разбира се, акцента на българското председателство с Западните Балкани ще насочи, допускам, острието на разговора, ще насочи акцентите именно върху европерспективите за Албания. Знаете, там развълнувано очакват среща на върха в края на юни. Развълнувано очакват дали съвета ще се съгласи с препоръката на Европейската комисия да се отправи покана за започване на преговори към Албания и Македония. Всичко това предстои да научим в няколко седмици. Нали? И очевидно това ще бъде центъра на разговорите. Очевидно ще доминира темата за европейските перспективи и европейската интеграция на близката до нас Албания. Част от разговорите там ще са и във връзка с паневропейското трасе коридор 8. Можете ли да кажете какъв резултат, какви позитиви може да донесе или негативи за България? Едва ли България и Албания в двустранни разговори могат да направят нещо повече за коридор 8, защото са декларирали своята политическа воля, желаното този коридор да бъде изграден и те не са декларирали тази воля вчера или онзи ден. Това от години е заявено. Остава да се осигури финансиране и действително да се реализира постепенно този проект, който стои виси във въздуха повече от 20 години. Вече това ще бъде една интересна връзка между Адриатика и Черно море, свързваща Албания, Македония и България, която ще допринесе много за чисто човешките контакти, ще допринесе много за икономическото сътрудничество и така нататък. Благодаря ви много. Реално ще разберем в утрешния ден какво ще последва от тези срещи. Това е от нас. Благодарим ти, Диана, за това включване, както на теб, така и на твоя събеседник. Продължаваме с една гореща новина. Въоръжен полицай застреля мъж край катедрала в Берлин, предаде Reuters. Това се е случило съвсем скоро. Виждате картина на живо от германската столица. Говорител на берлинската полиция потвърди за стрелбата. Мястото е отцепено, както се вижда и от кадрите. Полицията го отцепила. В социалните мрежи се появиха видеоклипове, на които се вижда как тежко въоръжен полицай отцепват периметъра около катедралата. На мястото са изпратени и линейки. Причината за стрелбата все още не са ясни. Ако има развитие по тази новина, ще ви информираме своевременно в новините на телевизия Европа. Страните от НАТО стартират военни учения по източния фланг на Алианса в Полша. Причината – все по-агресивното поведение на Русия. Маневрите ще се включат близо 18 000 военнослужащи, водени от Съединените щати. Осмото военно учение Saber Strike в Полша стартира в неделя, а участие в него ще вземат военнослужащи от 19 страни членки на НАТО. Общо 18 000 души ще бъдат дислоцирани по източния фланг на Алианса. Маневрите ще продължат до 15 юни. Целта е да се засили бойната готовност заради една все по-агресивна Русия, предава Франс Прес. Съединените щати ръководят ученията. Германия, Великобритания и Канада от своя страна командват три многонационални бойни групи в близките балтийски държави – Естония, Латвия и Литва, които също ще вземат участие в ученията. Те ще бъдат изпробвани специално по време на Saber Strike, коментира в Вилнюс бригаден генерал Ричард Кофман. Според него ученията показват мобилността и адекватността на наземните и въздушни сили за бърза реакция при криза. През май 2017 година армията на Съединените щати създаде нов европейски щаб в Полша и командва около 6 000 войници, разположени
разположени в региона. Този ход е едно от най-големите разгръщания на американски сили в Европа след студената война. През март Варшава купи от Вашингтон и противоракетни системи Patriot на стойност близо 4 милиарда евро. Ходът беше разкритикуван остро от Москва. Президентът на Сирия Башар Асад планира да посети севернокорейския лидер Ким Чен Ун в Пхенян. Новината първа разпространи севернокорейската държавна агенция. Все още обаче няма потвърждение от правителството в Дамаск. Преди ден Ким беше поканен за официална визита в Москва от външния министър на Русия Сергей Лавров. Президентът на Сирия Башар Асад обяви, че ще посети севернокорейския лидер Ким Чен Ун в столицата Пхенян. Дата не беше конкретизирана. Новината съобщи севернокорейската държавна агенция, предаде Reuters. Изявлението на Асад е направено на среща с новия севернокорейски посланник в Дамаск, състояла се на 30 май. Тогава Асад е изразил увереност, че лидерът на Севера ще постигне окончателна победа и ще реализира обединението на Корея. Президентството в Дамаск не е коментирало информацията. Северна Корея и Сирия имат установени дипломатически отношения от 1966 година насам, като Ким и Асад не крият близките си съюзнически отношения. Новината идва на фона на предстоящата среща на върха между Доналд Тръмп и Ким Чен Ун на 12 юни в Сингапур. Само преди ден руският президент Владимир Путин също отправи покана към Ким да го посети в Кремъл. Ким вече проведе официални срещи с ръководителите на Китай и Южна Корея. Централната емисия новини на телевизия Европа и по радио Европа новините сега продължават. Ето и още акценти до края. Малък самолет падна край Казанлък след авиошоу. Инцидентът се размина без жертви. Историята на българските парични знаци и как са сечени монетите и печатани банкнотите през годините. Полицията задържа мъж за показното убийство на бизнесмена Коста Николов в курортния комплекс Слънчев бряг с нощи. Арестуваният се казва Михаил Станчев на 37 години, задържан на границата с Турция при опит да напусне страната. Органите на реда задържаха 37-годишен мъж за показното убийство на бизнесмена Коста Николов Миджурина, който беше застрелян малко след 21 часа в събота в курортния комплекс Слънчев бряг в автомобила си. При стрелбата беше ранена и 22-годишната спътничка на Николов Симона. Момичето е от Велико Търново и е настанено в бургаската болница в кома. Имало е двама души, които са били на задната седалка, не са пострадали, но са били очевидци непосредствено близост до извършване на тежко престъпление. По непотвърдена информация, за подозренията е Михаил Станчев. Той е задържан при опит да напусне страната ни през границата с Турция. Бил е въоръжен. Тепърво ще установяваме дали с това оръжие е извършено престъплението. Чисто криминално минало. Оръжието му е давано във връзка с неговата работа като управител и лице, което работи с парични средства в различни фирми. Това е, което мога да ви кажа за него. Какви отношения бил с простреляното момиче? Най-вероятно е, има така чувства към нея. Все още не можем да твърдим, не са така по данни от свидетели, познават се от около един месец. Става въпрос за ревност и такива отношения, които неизяснени лични отношения, които са довели до това тежко престъпление. Жертвата, 54-годишният Коста Николов, притежава 15 казина в Слънчев бряг, Несебър, Бургас и Нова Загора. Раненото момиче е работило в една от игралните зали на Николов. Униформните служители са иззели записи от охранителни камери в района на престъплението. Предстои да бъде повдигнато обвинение в убийство и опит за убийство на заподозрения. Разследването по случая продължава. Ултралек самолет падна преди обяд в неделя в Дерева, близост до летище Казанлък, край село Овошник. Самолетът е бил пилотиран от собственика на летището Захари Бочев. Заедно с него са били мъж и дете на възраст 7 години. Тримата са получили само леки охлузвания, били са прегледани и са освободени за домашно лечение. Самолетът е участвал в кулминацията на фестивала на Розата и е летял над Казанлък. Вероятната причина за инцидента е претоварване. В центъра на София беше представена финландската бойна машина Патрия.
Компанията производител има намерение да участва в търга за закупуване на 150 бойни машини за сухопътните войски на България. Предимството на този модел военна техника е в това, че може да се използва и в помощ на населението при бедствия, аварии и катастрофи. Да се докоснеш до армията, макар и за няколко минути. Тази възможност имаха софиянци и гости на столицата. Последният модел на бронираната машина Патрия беше показан в центъра на София. Това е бойна машина Патрия AMV-8x8. Доказва своите способности в областта на мобилността, защитата на личния състав и огневата способност да поразява цели. Бойната машина е използвана в реални бойни действия в Афганистан. Тази военна техника лесно може да се трансформира от бойна машина за пехотата в бронетранспортьор, командно-щабна машина или минохвъргачка. На своят сватбен ден вътре в военното съоръжение се качиха и младоженците Емил и Цветомира. На преживяване, непланирано, страхотно си изкарахме. На вас какво ви? Как се почувствахте? Ами уникално просто. За първ път влизам в танк. Чудесно е, да. Компанията производител има намерение да участва в търга за закупуване на 150 бойни машини за сухопътни войски на България. Към момента подобни бойни машини се използват в 7 държави. Сред основните плюсове е това, че производството на бронираната техника може да бъде изнесено в държавата купувач. По този начин машините ще могат да се ремонтират на място в страната, което ще спестява време. Еврозоната е изключително важна за България. Това заяви пред камерата на телевизия Европа президентът на Европейската лига за икономическо сътрудничество барон Бернар Сноа. Той допълни, че страната ни има значителен напредък в структурните реформи, но все пак е изключително важно да бъдат изпълнени всички необходими критерии за присъединяване към еврозоната. Преди 22 години за първи път у нас идва президентът на Европейската лига за икономическо сътрудничество барон Бернар Сноа. Няколко години по-късно той вижда изключителен напредък в развитието на страната ни. До края на месеца България трябва да подаде документи за влизане в чакалнята на еврозоната. По думите на Бернар Сноа, това е изключително важна стъпка за България. Еврозоната е изключително важна за България, защото ако има срив в еврозоната, страната ви ще е пряко засегната заради силните финансови и икономически връзки между държавата ви и еврозоната. Още с членството си в Европейския съюз България се съгласи да се присъедини към системата на еврото, когато изпълни условията. Според Бернар Сноа,